ме харесват, но те ме създадоха. Аз ли ги купувах или те се продаваха? Старае се да остана с високо вдигнат гард. Изнежен си, щом казваш, че съм твърде хард. Вендета, тежат ми думите, защото са в действия превърнати. За други са кръст, на който са разпърнати, погълнати от неуспеха си. От живота ми взеха си, но забравиха и поеха си по пътя си, вътре си. С папките с архивите, свършиха ли ми силите? Или прекалих с наркотиците и бирите? А в мисълта за парите се крие гибелта, покрива следите. Ще погорите върху лъжи, кучето е кучка и не ръмжи. Отдавна мина, но ми казва, че е още март.